закъсняли всичко без сън. Отшумя като приказка, каквото ни свързваше. Отшумя като празничен звън. Край реката редят се тополите. Повелели от първия сняг. Аз не чакам за среща, аз не чакам, но моля те, ти да минеш от другия бряг. И пак набуха спомените много. Сълзи удавиха се думите, без глас им каза своето последно с Бога. Научени на толкова неща, които даже в книгите ни пише, показа ни какво е мъдростта, да прощаваме, да се борим, да обичаме. Зато и на место пламен и хранител, в спомените наши си изгрял, и всеки помни по един учител, и стръмното ръката му подал. Учителко моя любима, сестра смивка и неуморима, научи ме да чета, да бъда умен и добър. Там на раздяла и поднесох стихове, за спомен благодарна, че ме насърчаваше. Пиши ми и викаше в детството, и писан, и крепко с вярата си, тя ме награждаваше. Аз знам, че утре, когато е далече от твоето учителско бюро, тази се порасна и ще срещате, запомнили се обичи с добро. Раздава радост и раздава нежност, раздава хляб от истина и знание и топлина, дарила и добра надежда и светлина и нужното внимание. Здравей, и ето че познаме, как си, поя ръцете ми със своите ръце, а погледът ти пак прилива с обич и светлина разлива нейното лице. Чертите мили, толкова познати, усмивката и топлия и глас, изглеждаше ми малко променена, но всъщност променената бях аз. Добър ден, учителко! Здравейте! Минаваше случайно покрай мен, стъпките на времето забързана в един обикновен дъждовен ден. Следният звънец се призна, се слага край на хиляди мечти, но детската любов жар се понася от усилите вашите ски учители. Учителю, ти днес вярваше в нас и днес в тебе се кълнеме. Изпомена от този час не може никой да ни вземе. Учителят, той горд е и изстрадал сум, сила, вяра и сърце дарен. И не защото е учител станал, защото за учител е роден. Ти мълчешком ни дарен, това, което пази мощи в сърцата. Тази днешна твоя самота за всички нас сега е непозната. Твоя огън носим по света, за него няма бури и забрава. Понякога го вятър виси, да въгне с тога не остава. Помня ни, учителю, за теб, смехът, урокът, дните отлетели, съзнаваме го късно, чак сега, че като теб, учителю, сме смели.
Eternal summer sweat that I'm dreaming of.